Здравейте, приятели! Сега ще ви покажем какво правим. Едни неща. Началник, здравей, батко! Здравейте, приятели! Днеска, сега в момента правим леонардит. Малко разтваряме го, малко бързаме сега. Ето, покажи какъв е нашия. Ето го нашия леонардит. Турски. Турски. Много хубаво го дават. Така, пропорцията е, да покажем тук. Да покажем ето и. Това е калиева основа. Ето и той калиевата основа, момчета. Така, от това нещо сложихме 7 кг. А от леонардита чувал и половина към 35 кг. Вижте го как изглежда. Той е смлян предварително, защото иначе по-трудно се разгражда. Да. Така. И първо направихме до тук с вода. Първо слагаме топла вода от бойлера към 65 градуса. Сложихме калиевата основа, след водата и след това леонардита. Бъркаме с една четка тук. И след това добавихме вода вече догоре. И ето вижте пропорцията. Какво се получи. Сега бъркаме по малко бъркаме и след това трябва да свалим pH-то до 7, около 7 с някакъв вид киселина. В случая с фосфорна киселина. Ето е фосфорната киселина, която я приготвихме предварително. Ето я. Да, не знаем точно колко ще сложим. Ще мерим с pH метъра. Ето го pH метъра. Ножа е той до pH метъра. Но ще изчакаме леко да изтини, защото става голяма реакция с... Сякаш pH метъра нещо много му идва топло. Много му идва топло pH метъра.